Здравейте и добре дошли в моят канал. Аз съм Иво и благодаря, че поради някаква причина сте кликнали върху мой клип, защото днес от много време не бяхме играли Brawl Stars, сега е време да се завърнем в играта. Извинявайте, че не съм качал клип скоро. Всъщност последния клип на Brawl Stars мисля, че беше преди един месец, което е супер голяма грешка. Извинявайте заради което. Просто скоро време не игра тази игра. Но въпреки, че не играя, се опитвам да направя някакви награди за отваряне, защото просто виждам, че тази игра набира популярност и, нали, искам канала ми да потръгне така малко. Да, също така, както виждате, Кроу показва така палец нагоре. Нека и вие покажете един палец нагоре за мен, като харесате клипа, защото наистина така ще помогнете много на мен и канала ми. Така, значи да не бавим нещата направо, защото мразя дълги интрота, да не бавим нещата направо, да започваме с, ето като в Brawl Pass имаме един Big Box, но случайно брат ми стои тук, той е на 50 см от мене, покажи палец нагоре така, да ето го така, ай сега да, така, сега имаме 104 джема и нямаме възможност да си купим Brawl Pass, което не знам дали се случи някога, да се надяваме, че ще се случи, отваряме Big Box. 130 злато, 10 Джеси, 14 Джин и 20 Карл. Също така, преди да продължиме с кутийките, искам да ви кажа, че сега ще видим как се казва новия герой, защото забравих името на новия герой, който е Legendary. И да се надяваме, че нещо се падне, което естествено няма да се случи, защото не чакай колете стар герой. Какво правя някакви неща с пръста си, които... Амбър е новия Legendary герой. Която е някаква, не знам каква, някое племе. Така, нека продължаваме в шопа. Имаме доста яки скинове, които са за Хелуен, особено това зомби, което е скин на Биби, което е просто брутална, какъв не е взима, но им се дава 80 джема. Така, оу, какво става тук, аз мисля, че трайнах този скин, който... И сега ще излезем спокойно. Извинете, че правя някакви грешки. Тук... не от тук. Не това. Кое е? Я ми помогни, че аз... Сейф. Защо сейф? Това няма смисъл. И сега екзит. Нали? Да. Да, добре. Така, от кога не съм играл тази игра, не знам. Така, сега без да се бавим. Идваме. И ще отворим един Big Box и един Mega Box. Това е специално заради вас, хора. Да почваме с Big Box-а. В търсене на Амбър, която естествено няма спадне. Продължаваме с анбоксинга. Както виждам, 48 злато, 8 Мортис, 12 Дерил и 20 тик абсолютно дори бонуси не ни дават. Той има ли бонуси вече? Не, нали? Не, чакай аз. Къде съм аз? Мега Бокс, легендария Мега Бокс. Молете се да е нещо повече от 5. Какво правите и брат ми? 6. В чая, в хубава оферта. 155 злато. 10 троса. 12 тик. 12 джеси. 30 тара. И сега, да се молим да е за Амбър. Защото това е просто магия. Ако е нов герой. Падна ни за спайк. Мале. Падай се спайк! Вау! Това е един от, може би, най-легендарните епизоди, които съм правил. И падай се спайк, което е много добре. Имаме 2 от 5 легендар героя. Вау, аз това въобще не съм го очаквал. Брат ми така, като се замисля нещо. Вау, това е много добро. Току-що отключихме спайк. Вау, аз още не съм на себе си. Също така, ако искате да ни помогнете, може да влезете в нашия клуб Тиквичките 2, в който сме 82 мембера, има много свободни места. Търсиме желаящи, които да дойдат, както виждаме има много добри играчи, така че просто джойнете в клуба. Трябва да ви 3500 купи нещо особено, може да ги направите с малко цъкане. Така, нека влезем тук в бролерите. Нека видим нашия спайк. Селектваме го. Това наистина пада ни се спайк. Вау. Малкият кактус. Вау.
Надявам се в следващата седмица или в следващите 2 седмици да снима още един клип на Brawl Stars, където пак ще направим отваряне, също така може да подсъкаме с Spike и да направим още неща. Също така, както ви бях обещал за Кристия и легендарен клип на поредицата Brawl Stars, ще направя някакво събитие, което да бъде публично, нещо като фен среща или не знам какво, но това не се случи, защото вече идват зимните празници и естествено не може да се организирам да го направя. Идва, както знаете, нали, доста съм ангажиран с втория епизод на The Escape. Също така, ако искате да имате късмет през цялата година, да сте много живи и здрави, всички се в родата на много здраве да имате. Просто много искам да отидете в описанието и да се абонирате за канала на The Escape и да харесате естествено първи епизод, защото в момента са 82 абоната. Ако направиме 100 абоната, ако направим 100 абоната, ще направя giveaway. Първо нещо, такова нещо никога не е правилно от мене, за което наистина ще бъде супер, така че моля ви хора, нека правим 100 абоната и правя giveaway. Също така на 100 абоната ще качиме и втория епизод. Дори да не сме направили 100 абоната, пак ще качим втория епизод на The Escape, който ще бъде тази Коледа. Какво? Да. Добре, нищо. Надявам се, когато ви е харесал, дайте палец нагоре, ако искате и на вас да ви се падне нов Legendary Brawler като Spike. Ако вече имате Spike и нямате новия, как се казваше? Амбър. Амбър, харесайте, ще ви се падне Амбър. Ако имате всички легендарни бролери, харесайте, ще ви се падне някой друг бролер. Аз бях Хиво, надявам се клипа да ви е харесал и до нови срещи.